Здравейте, аз съм Краси и това е моят канал. Добре дошли в едно видео, което се снима за 10-ти път и което се казва какво се случи с целите ми за 2023 година. Първо започвам с факта, че явно върху този тип видеа има някаква зла прокоба, която дебне, защото аз заснех едно видео, в което си припомням какви са ми били целите, обаче светлината е толкова отвратителна и всичко е на снежинки, просто няма как да го пусна и го изтрих и дори не го гледах като хората цялото, какво имам като записан материал. И сега започваме да снимаме наново. Няма да се правя, че съм изненадан от нещата, които съм забравил, защото аз си ги припомних малко по-рано днес. Също така, може би, тук е момента, в който да кажа, че този тип видеа няма вече да са такива комбинирани, както е било миналата година, с какви са ми били целите за предходната година и какви са целите за новата година. От тук нататък този тип видеа ще са разделени и за това може да се абонирате за този канал, да цъкнете на камбанка и да разберете кога ще се появи видеото с целите за 2024-та. То ще е съвсем скоро. Даже да не кажем, че се връщаме за графика от едно време. Демек, намигам, в петък ще има още едно видео. Но, сега, превъртам си видеото, защото няма да го виждате тук, примерно, до мен. Аз само ще го гледам и ще си отбелязвам какво съм искал да прочета и какво всъщност прочетох. Някъде около седмата минута мисля, че беше. Имаме една некнижна цел, която си е цел всяка година и която всяка година не се изпълнява, въпреки че, гледайки се на кадъра, който е пред мен на компютъра, бозаците са ми една идея по-големи. Да, явно имаме някакъв напредък. То всъщност има напредък, защото това видео е снимано края на януари, аз март мисля, че разбрах, че имам инсулинова резистентност, почнаха се едни такива ограничавания, едни по-големи разходки. Миналата година свалих 10 кг, това беше и целта. Обаче, за съжаление, дойдоха празници и аз си ги качих. И отново съм на въртележката със свалянето. Този път по-сериозно мисля да го карам. И целта ни за тази година не е книжната, е отново да свалиме поне 10 кила. За да изглеждаме не като медената питка, а като нещо малко по-фитнато. Та така, сега прескачаме до момента, в който аз започвам да обяснявам какви са ми целите, изпълнил ли съм ги, не съм ли. И вие само ще чувате какво говори моето аз от преди година. И отделно ще ви казвам какви са, какво се е случило. Прочетено ли е, не е ли прочетено. И от 25 дадени като идеи, аз съм прочел само 11, поради тази причина. Така, тук лека овертюра. Понеже няма да пускам целия запис, който иска, отдолу ще има линк към миналогодишното видео. Ако сте го забравили или ако изобщо не сте го гледали, миналата година, не всъщност по-миналата, 22-а, аз явно съм искал да прочета 26 книги, но от изброените тия 26 конкретизирани, защото общата бройка е била повече, аз съм прочел 11. Сега, за 23-та съм бил казал, че искам да прочета 15 или 16 книги, и започваме да правим обзор на заглавията, които съм искал да прочета на 100%. Дали съм ги прочел и какво съм прочел, ще разберем сега. Аз ще пиша тук минусчета и плюсчета и ще го обсъждам малко по-нашироко. Аз за тая година като цел ще си дам по-малко книги. Няма да са 25, защото много се разпилявам и не мога да смогна. Имаме и цел, която не е книжна. И за съжаление също не е спазена, тя е да отслабна, аз надебелях още повече. Да. Надебелях, после отслабнах, после пак надебелях. Кръговрата на живота ми. Продължаваме с цели за 2023 година.
като първа и втора точка от целите за идната година аз си слагам книги 6-та и 7-та или 7-та и 8-та по-скоро от поредицата за Скълдбери. Така. Като цел аз съм си бил поставил за начало да прочета Царството на злото и Последната битка на мъртъвците на Дерек Ланди, книга 7 и 8 от поредицата за Скълдгъри Плезънт, и тук пишеме два хикса, защото тия книги не са прочетени по една или друга причина. Някак си не стигнах до там. Доста тъпичко. Но пък за сметка на това прочетох 6,5 тая историята, която беше толкова безлична, че не си я спомням вече. Аз я прочетох преди месец и половина. Но пък беше някак си връщане, сладко връщане към света на Скълдгъри. Също така си слагам и минимум първата книга от поредицата на Дерек Ланди за Демон Шосе. Хикс номер 3, Демон Шосе, дори не го започнах. Мисля, че в видеята, които правех, свързани с читателския ми клуб в Patreon, там имаше един период, в който четях първите три изречения на дадена книга и по тях да се ориентират книжните чудовища и да гласуват коя да бъде книгата. Тая книга я слагах, не я избрахме, но аз така и не седнах да я прочета, така че хикс номер 3 или непрочетена от книгите, които исках да прочета, е Демон Шосе на Дерек Ланди. Продължавам с Софийски магиосници, Заветното закрито. Хикс номер 4 или четвъртата книга от Софийските магиосници, Заветното заклинание, все още не е прочетена, за съжаление. Заклинание, последната книга от поредицата за магичния свят в София. Признавам си, че малко ме беше страх да я подхващам, защото е финал и някакси не ми се иска да приключвам. Още ме е страх да я подхвана и не ми се иска да я приключвам, но е крайно време да го направя. Следващата книга е Дъщерята на пазителя на огъня. Смея се, защото Дъщерята на пазителя на огъня на Анджелайн Були от Orange Books е книга номер 5, която не е прочетена. На Анджелайн Були. Трябва наистина. Кога ще се случи? Един Господ знае. Това имаме Тортуарадо. Тортуарадо е хикс номер 6. Мале, пълно дъно. Искам тази година да прочета нещо на Маргарет Ато. Алелуя! Стигаме до частта, в която аз искам да прочета нещо на Маргарет Ато. И за мой късмет, тук имаме едно сърчице, защото прочетох Сърдечно, и второ сърчице, защото прочетох, наричаха я Грейс, която беше книга в читателския ми клуб в Patreon и която всъщност стана и книга на годината на читателския ми клуб в Patreon. Обаче аз тук гледам, че съм сложил Слепият убиец, който е хикс, и Ясновидката, която също е хикс, а само Сърдечно е прочетена. Ама пак смисъл не е малко. Една от тия двете книги, романите, е заменена с друг, което го броиме за успешно. A few moments later. След това, втората книга за Гриша трябва да я прочете. Втората книга за Гриша мога да кажа, че е прочетена, и това е Престой Штурм. За съжаление беше разочарование, защото хубаво начало, хубав край, посредата нищо. Ама поне е прочетена. Преди да започне сериала, Студен гранит. Студен гранит е поредният хикс, защото така и не стигнах до него. Също книга, която мотам от изключително дълго време. И Квартални съновидения. Кварталните съновидения на Емо Минчев си остават едно съновидение, защото още не съм ги прочел, но за сметка на това си прочетох
мастилов, така че то Хикс е някакъв половинчат, защото имаме подмяна на книга на същия автор. Ама да, надявам се тия съновидения най-накрая тази година да ги прочета. Наймо Минчев, тук може да включа и мастилов. Ето, включвам ги и ще си сложим едно такова малко сърчиценце за това, че все пак нещо сме прочели. Но главно квартални съновидения искам да прочета. Главно не. След това тази година задължително искам да прочета Кухарчето на Блага Димитров. Задължително, задължително, но не се е случило. Това, защото имам нужда от книги на Блага Димитрова. Края на този месец или началото на следващия, не си спомням, излиза по Netflix сериала за Локо Тисие, така че... Много хубаво, сериала излезна. Не съм го гледал, не съм прочел и книгите от поредицата на Джонатан Страут. Въпреки, че на мен първата или петата, не си спомням, ми е подписана от автора. Говорил съм си с него, не на миналия, на по-миналия зимен панаир. И е поредица, която според мен има огромен потенциал да ми хареса. Но така и не прочетох нито една книга. Време да прочета първата книга. Също така в списъка за желания искам да сложа и Смола. Смола на Анерил. Слагаме сърце, защото първо тази книга е прочетена, второ тази книга ми хареса, трето препоръчвам я доста. И да, ако не сте чели Смола на Анерил, ви препоръчвам да я прочетете, защото на мен много ми хареса. Доста е изтрещела. Ама е... хубава, болна и интересна. Така мога да кажа. И като финал слагаме една класика и тая класика да бъде Дракула. И като финал слагаме един Хикс, защото тая класика Дракула така и не беше прочетена. За сметка на това прочетох друга класика. Руска класика. По-добре да не я бех чел. Както и да е. Каква е равносметката? Имаме 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 книги, които не са прочетени и 4 и половина, да кажем, които са прочетени. Защото, да, процентовото съотношение 13 към 4, пишеме си много зле, много слаб. Това видео приключва така тук, но отдолу в коментарите може да ми напишете. Вие имахте ли цел за конкретни книги през изминалата година? И ако да, каква е била бройката и колко от тях сте прочели? Сега, може би, е най-точният момент да ви поканя и да ви кажа, че отдолу в описанието ще има един линк, от който може да си закупите билет за едно събитие, което се казва Човекът зад творецът Мара Белчева. Това е събитие, което се организира от Виктор Топалов, който е създател на Бохемска София страницата, сайта и книгите, които може би сте чели, може би не. И в това събитие, което ще бъде в рамките на час и половина, може би малко повече, ще има една беседа за живота и за фигурата Мара Белчева. След това ще има викторина и дискусия, в които двама от отишлите ще могат да си спечелят награди. В линка, който ви казах, че ще се намира отдолу в описанието, може да си купите билет. А ако искате, в графата код за отстъпка може да напишете едно краси 10 и да вземете своя билет с 10% отстъпка от цената му. Събитието ще се проведе на 5 март от 19 часа и според мен ще бъде доста интересно, защото аз знам много малко за фигурата, за поетесата Мара Белчева и честно да си призная, всичко, което знам е нещата, които Виктор е написал в Бохемските Софии, не помна в първата или втората имаше нещо за нея
и едни три интересни факта, които помня от картите Царския пищов на Оринч. Чайте да ви я покажа. Ето ги самите карти, а ето я и картата на Мара Белчева. Илюстратор на тия карти е Албена Лимони. И всъщност, ако сте забравили какво има на тая карта, на тая карта имаме датата, на която е родена Мара Белчева, а именно 8 септември 1868 в град Севлиево. Тя умира на 16 март 1937. Авторка е на стихотворения. Ключовите й произведения са Пак сама, Рилски езера и Учителят и Знаете ли че? Има три интересни факта за поетесата и първият е, че е омъжена за политика Христо Белчев, след чиято смърт се сближава с Пенчо Славейков, чийто жизнен път споделя до смъртта му. Вторият факт е, че тя превежда тъй рече Заратустра, чуйте, че това 10 пъти го прочетох, на български език през 1915-15 година. И последният факт е, придворна дама е на княгиня Клементина и е учителка на четирите деца на Фердинанд с заплата два пъти по-голяма от заплатата на министър-председателят Димитър Греков, която е 6000 златни лева. Ако искате да научите още нещо за Мара Белчева, както ви казах, на 5 март 19 часа ще има събитие, което се организира от Бухемска София и според мен ще бъде доста интересно. Ако искате да си купите билет, 10% отстъпка, краси 10, долу в описанието линк и така. Сега, отдолу в описанието, освен този линк, ще може да откриете линкове към всичките ми социални мрежи, като Facebook, Instagram, Goodreads и любимия ми важен Patreon, който вече ви споменах на няколко пъти и който, ако може би ме следите от повече време, знаете колко голяма част от живота ми е. А подкрепата там е изключително важна и я оценявам супер много, защото ми давате така шанса да работя това, което харесвам и да си сбъдвам мечтите в него. Ако се присъедините и станете член, ще имате достъп до ексклузивни видеа, които в повечето случаи са влогове, в които освен нещата, които чета и местата, на които хода, ви показвам малко повече от нещата, които се опитвам тук да ви спестявам. Демек, простотията понякога е в повече, отколкото е нужно. Ама хора сме, това е. Също така имаме читателски клуб, който се казва The House of Hala и всеки месец четем една книга, която обсъждаме по 2-3 часа. Мисля, че е доста забавно и интересно. Отделно правиме едни такива сбирки, на които като се видиме си говориме за всякакви неща. И също така ще има и интересни бъдещи проекти, които ще се случват там. Така че ако искате да ме подкрепите и да получите в замяна някакви такива интересни неща, според мен, може да се присъедините към семейството на книжните чудовища. Подкрепата си може да покажете и тук, и ако не сте се абонирали до този момент, да цъкнете едно subscribe, също така една камбанка, казах ви, може би чат пат ще се появяват някакви бонус видеа, различни от тези, които всеки вторник трябва да има. И за финал на това видео ви казвам, че ако то ви е харесало, може да му дадете едно палче нагоре, ако не, едно надолу, няма никакво значение. Важното е да се чете, хубаво е да си поставяме цели, още по-хубаво е да ги спазваме. Ама живи и здрави! Дори да не си прочетеме всички плановани книги, живота няма да приключи, света няма да се свърши, само че няма да имаме достатъчно време за всичко, което искаме да прочетеме, за съжаление. Ама бъдете позитивни! Чао и ще се видим в следващото видео.